Здравейте, мили мои пампусята! Днес ще играем Expedition Antarctica. Не знам. Изи, да, на изи. Има ли ми... Да. България. Има го бе. Така, първо трябва да време да се преоблечим, за да тръгваме. Тук това. Това обувки. И сме готови. Имаме радио, вода. Така че нека сега да тръгваме. Не знам кога ще продължа, обаче ще продължим. Сега има много такива. Тук карта ли? Тук карта. Това не е чекпоинт, това просто е такова хора. Да, така че нека сега да продължаваме. Така. Кубе. И това тук вече. Не! Майко. Пак тънах. Плаших се. Спотънах. Там вече малко ще падам. Не знам. Малко ще умирам. Или не. Или няма да падам. Просто продължаваме. Така, Royal Ascents. Ето ми трябва. Тук водопад имаме. Ръка. Или не знам как ще мина. Чудеса. Добре, не знам как го мина това вече. Аз се разтреперих. О май гад. Не знам как го минавам просто. Че не знам. Jump cross. Що казвам се моля, че там е 100. Същото ми е 91. Енергията ми е 93. Не знам как ми се харчи вече енергията. То добре, че съм облечена. Иначе ако не съм облечена, ще замръзна. Ще умра на момент. Абсолютно. Так. И хора, да знаете, че всеки ден ще качвам клипчета. Да. Как? Омага. Майко, това било обратно, майко. Не знам как се оправи в момента. Това е в сад съм. Как беше трябва? Майко, разтреперах се. Не знам сега на къде обаче. Не е на там. Значи тук е някъде трябва да върва. Тук сега за първи път стигам. Малко стълбата обърната. И сега? Как? Майко. Не. Не падай. Майко, мерси. Бог мачу. Бог пак мачу.
Бог пак мачу. Вей, хора. Омага, не знам как го минах. Не знам, нямам си представа. Това вече не знам как го минах пак. Майко! Може да стигне до палатка. Checkpoint. You have made it to camp. Добре, продължаваме. Тук имаме палатка. Да. Брат, там ще се възстановиш, нямаш. Момента съм. Супер. Не. Това вече това не знам как ще го мина. Това хора, пожелайте ми успех. Помогу. Не знам, просто не знам. Как го минах, бе? Паднах. Сори. Хора, сори. Така. Да потеглям. О! И това сега не знам. Ето бе. Тук вече мога 100 пъти да падна. Той пълно. И аз падна. Брат, за какво натискам да скачам? Не мога. Мога да го използвам само когато съм в беда. Това не е честно, хора. Това никак не е честно. Аз са катерия, то не ми дава. Ес, бе! Сега нагоре ли трябва мога? Не съм на друго място. Не попадна. Не можеш. Брат, това е доста лесно. Това го не знаех. Това нямах представа вече. Нямах никаква представа. Ми така как? То няма друго такова. Сетих се. Така. О! Сега? Как трябва? Трябва да скоча да мини. Ето. Тъмно ли вече става или ми се превиждам? Омага, почти малко сейф. Pendant сейф. Съм на там.
Ако един там умрял. Майко. Ако съм минала от абендения, не съм умряла вече. Да, не знам как се казваше. Реситари нам танец парависен доца. Къде сега? Къде? Там? Добре. Видях. Намерих палатка. Не знам каква. Това само не май. Хора, нищо не виждам. Абсолютно нищо. Не! Не мога. Не! Не! Момента обърнах за него. Обратната страна. Не! Мога да си върна обаче. Хора, няма измъквания. Чао за сега. Утре пак.